Здравейте, приятели! Иска да покажа ламната как се е получил. Истините. Виждате, тук вече лампите са сложени. Вижте ламената. Как се е получил. Перфектни резултати. Трябва да се сложи после силикон. Вайсни. Тук. Тук ще сложат вайсни. Виждате хората вече вкарват телевизорите, пердетата. Вижте как се получава всичко. Изглежда много добре. Виждате, тази стена е по-различна от другите. Вижте нюанса. Отсечено е по ъглите с тиксо. Тук, как тази вайсна, където ви показах предното видео. Виждате, тя е за пердето. Ще ви покажа как се е получил другата стая с вайсните. Това е банята. Вижте, тук е по-завършено. Няма да влизам да ми цапам. Виждате вайсните. Отдолу. Най-нов модел. Много хубаво се получа. И това ще е. Ако ви харесва това, което правя, абонирайте се за канала. Оставете една камбанка да ви известява. Пуснете един лайк. Довиждане и до нови срещи.